Не. Здравейте, сега ще ви покажа мой клип на Майнкрафт. Чакай. Добре, това е моят сървър. Ето го. Този сървър съм го нарекал Лас Вегас и ще ви покажа какво съм си построявал. Ето тук имам Ендър Драго яйце. Тук ще скоча и ще вляза във водната парзалка. Оле, пада. И тук всичко е в риби. Това ми е рибарското, мощчето. Там са ми вагонетките. Да. И ето ми го и магазинчето. Така сега излеза. Ето ме, така. Сега ще се направя малко по-добре. Така. Както ви казах, водната парзалка. Ендър Драго яйцето, мостът. Ето ми е и къщата. Това е Лилав Бикъм, който е от самата игра. Някак ми е станал. Ето тук имам 3 легла, ако се свържа с мен. Имам си котка, Ендър чест, енчантик, още един Ендър чест. В този имам ето тези въдица, легло, лък, невидима черешка, факли, зомби храна, захар, червен редстоун и граф, земя. 64 стрели, ръчки, бронезакон и факла. Сега ще затворя и ще премина към моя храна. Ето тук имам такива клипърски глави, драконски глави на Ендър Драго. Ето. Стив глави. И сега ще влеза. Тук имам легло, тортички, енчантик, наковал, чест, в който е толкова много работа. Се изрежда. Тук има масичка. Тук ми е, можем да кажем, зомби затворът. И сега ще излезе. Ето насам ми е моя рицар. Тук също също. Ето тук имам си куче, легло, свещник, чест, който има също много, енчантинг. Ето това яйце, да не ви притеснява, то е просто от онези, където изстрелват. Така. Тук надолу. Ще се такова по стълбите. Слизам. Тук имам Ендър Драговски яйца, а тук ги наблюдавам. Ако те се излюпят. Сега ще минем тук. Ще излезем. Ето тук отгоре имам лава. Ето ми го е батутчето. Ето сега ще се дигнем и ще видите доколко високо ще се изстрелям.
Качваме. Виждате ли, качваме. Сега ще се направя. Ето сега ще излетя. Трябва да мина бийкама. И хат. Ето. Сега, за да може да видите. Едно много интересно нещо. Първо да се позабавляваме с вагонетка. Ох, греших. Ай. Ето. Сега ще трябва да се изкачим и да я върнем. Ето тук ще ви покажа също и моя затвор. Ще влезем от тук. И насам ще видите прасе войн. Ето тук. Зомби селянин. Видите. Ето тук отдолу има скелети. Отварящо се нещо. А тук е клипър, направил съм така, защото на Survivor може да гръмне, ако ме види. И да всички да се освободят. Ох, забравих да ви покажа. Ето този Херобрайн скелет. Само. Изкачаме и излизаме от тук. Сега ще ви покажа едно, което открих наскоро. Само да го намеря. Ето тук. Това не съм го строил аз, повярвайте ми, а го открих. Не съм слагала аз тези честове. Открих си как бяха. Всичко как се е намерил в мината. Сигурно е някакъв затворен. Това беше. Довиждане и абонирайте се за моя клип. До